Здравейте! Тъй като миналия път много се вдъхновихме от нашия Jenga Challenge, днес сме решили да ви направим още един. И днешното видео ще бъде Team Foil Challenge, понеже вече имаме поредица от видеа и уроци как да се гримирате. Днес ще направим едно забавно видео, отново с гримове, обаче ще бъде чалендж и по-забавно. Трябва да вземем едно парче фолио, алуминиево фолио и отгоре един вид да изобразим грима, който искаме да имаме нашето лице, след което взимаме един вид като правим отпечатък от фолиото на лицето си и ще видим какво ще се получи, защото разбира се няма как да учим точните места на очите, но са устата и всичко, така че ще видим кое къде ще се отпечата. Мисля, че ще бъде много брутално. И нека да започнем! Като започваме обратно както се гримираме. В смисъл започваме първо с фондютен и после продължаваме с останалите неща, с контуриране, с руж и... Не правим ли принципно винаги така? Винаги. Ние първоначално трябва да се отпечатаме лицето. Да, първо трябва да си видим размерите на лицето. Two hours later. Така, аз май съм готова. Добре, ето тук ми е носа, тук са ми очите, устата, брадичката. Не сега малко, още малко тук очите. Така. Добре. Така. Всъщност първо трябва да започнем с нещото, което последно го правим. А всъщност последното нещо, което аз правя е ружа. И с това трябва да започна. Добре, айде и аз така. Да, защото принципно ще ти остане вътрешната страна иначе, ако си го сложиш след това. Не, по-скоро може ще би сложа първо контуринга и след това ружа. Бузите са ми тук. Не, запробвай. То нищо не се Не, слага се, между другото, има тотално лето. Аз ще взема от най-тъмни. Опа, много е. И сега къде са ми школите? Тук е някъде. Ето тук някъде на мен са ми бузите. Мато нищо не се слага. Ще се сложи. Сега... Нищо не се слага, остава ми очетката. На мен ми се сложи, виж, тук има нещо розово. На мен има нещо кафяво, ама не има. Взема от най-тъмното кафяво. Аз повече го така... тупа, за да може да тупам го, за да остане, а не да се трие във фолиото. Това е малко често нещо, което няма да съм правила. И аз, но ще видим какво ще се получи. Малко ме притеснява, че... Не, тук ми е носа в тази голямата дълбницинка. Запомних го, тук са ми очите. Само ще ми е много интересно спиралата как ще сложа. И пак това ще пробвам. Така, сега ми трябва малко на шеглото. Къде се виж? Така. Как ми стана жал за гръбите? Ние така или иначе те си имат срок. Малко на челото слагаме контуриране. Къде ми е челото? Не, тук някъде, вбедена съм. Майче. Може би така, да, нищо не се вижда от хайлайтера. Не, вижда се само блясъци. Да, не малко. Добре, айде Не много маничко. Сега ще слагам и аз руш. Аз сложих руш. Ми трябва сега... Фондютен. Това ще бъде странно. Очите са ми тук някъде. Така. Ох. Но то трябва първо очите, а след това фондютен. Чакай, не ми трябва първо червило. Така. И къде се слага това? Тук е някъде. Къде е това? Маца и там. Виж каква ми е четка. Нищо не пада, ми се струва толкова.
Руш има нещо розово, но ще видим после. Така. Сега трябва... Айде, аз ще сложа червеното първо. Не тук някъде... Загубих ги устните ми, бяха тук някъде. При мен са ми тук долу. Не знам колко са ми голями обаче. Това е малко проблем. Вода! Това е много причин. Устните ми въобще не са такава форма. Ма въобще. И моите не са в такава форма. Ето ги моите вижте какви са. Може би сега ще трябва да сложа сенки. Ще използвам такива кремообразни са под формата на молив. Аз ще си използвам разбитата палитра. Мейкъп Revolution. Ще са ми тук. Никога не мога да пренеса като хората. Мейкъп Revolution. Така. А представяш ли все пак да се получи добре и след всеки път да си правиш така? Не, представи си това да бъде произвеждано в магазините. Къде съм мисъл? Да има такъв готов грим. Да, и само си го лепиш в лицето. Да, нали има такива сенки, между другото трябва да пробваме някакъв път. Да, в принцип вече има такива работи, но те не се продават все още в България. Не съм ги виждала. Така, това да кажем е основата. Сега ще сложа на къщата това, малко с гъвката на клепача. Се надяваме, че е това. Опа, не тук. Ето тук ще сложа малко бареме това. Ето ще ли? Ето да е моята спирала. Ой, сега. Всъщност не изглежда толкова зле, като го гледаш. Да! Наистина, сега взимаме и почваме да преходите, да. Ето не се размазва, по-добре с пръст. С пръст се размазва много добре. То се изтрива право. Така. При мен... вежди нямам. Това ще е много. На мен ми се получи до момента това. Така, да я заслагам. Майко, какво е това? Жълтото. Че на зелено. Ама то не е жълто, ами е такова, би трябвало да е... Иначе много в цвета. Такова жълто. Кажи го да е. Златно. Аз може би... Всъщност какво още ми трябва? Май нищо. Чакай, сега слагам и аз спирала съм. Спирала. Къде да я сложа? Тук и те би трябвало да е долу. Защото като ми е затворено окото, трябваше да си взимам на едната спирала. Ама нищо кари. Ужас, Креси. Какво е? Остави го. Не могаш ли се да размажа някъде на бялата буза, какво ще стане? Тя с хлебаница се изми. Да, нещо. Не, спокойно, не ще не съм представя. Many months later. Така. Може айде и аз да почвам с това. Почвай. По-скоро няма как да за всеки човек да подхожда за ръцете, но може би някой ще се правят по поръчка, че въж вземат мерките на ръцете. И ти правят грим такъв. Ой. Но честно е, че изглежда не изглежда чак пак толкова зле. Да, и моите според мен изглежда толкова зле. Се надяваме, че хубаво ще изпи. Сте толкова. Чувствам, че много покри устата ми стана. Много далече ти стана устата ли се струва? Не знам, защото като се сгъне пък... Вижте моите очи, вижте какви са равногледци. Сега ще видим. Може би по-хубаво да ги направим, може пък и да е добре, къде знаеш. Сега... За да слагаме. Да си слагам ли вежди? Не, няма да си слагам вежди. Аз принципно да си запълвам веждите много. Добре, айде. 1, 2, 3.
това е странно. Чакай, сега почвам с очите. Хубаво тук. Всичко, след това носа, рага. Така, опа, не мърдай. Моето се скъса. Готова ли си? Чакай още малко. Представи си така да говорим постоянно. Готова ли си? Добре, едно, две, три. Червилата ти! Това е червилата! Още стои това тук! Чакай. На мен ти всеки не са ми се отбелязали. На мен са ми се отбелязали на челото. Мисля, че трябваше да го повторя. Иначе пък... Червилото ми! Въобще не е където трябва. Имам фондютен. Сенките защо се събират? Аз имам фондютен. Имам фондютен на клепача, да. Вара, няма да стане. О, имаш на веждата! Имаш на веждата! Виж си чак. Вижте, едно някой тук нещо ме е бушонирал и... Не, пръчаш ми Мен да на клон. на кръв. Пръчаш ми на клон. Я да видя. Тотално не си оцелих лицето. Ох. Да, ама твоето поне се вижда за разлика от моето. Въпреки, че тук и те спиралата, където не сложи, където трябва, тук по душа ми, тук. Аз имам навсякъде фондютен. Но ей, тук! Иначе фондютен... Виж, имам на очите фондютен, на очите. Да, не си го оцелила хич. О, това е странно. Не, така никога няма да се гримирам отново. Ама тези сенки защо ме мърдат там? Те и твоите сенките, че... Ти имаш на веждата. Така ли? Да. Вижда ли сега да е му? Що бе го такова малко? Може да е добре. Имам съвсем малко сенки, ама за съвсем малко, почти ги няма. Аз мислех, че би трябвало да се добре, защото те не щяха. Гледай го. Добре, а защо това при мен се отбеляза точно на брадата? Погледни, никой нормален човек няма толкова много разстояние между очите и устата. Ама откъде да знаеш? Гледай, става точно! Точно на принцип. О, нищо. Някой ден трябва да измислят точно специално такава маска и да си полепнеш и да си готов. Да, забързо си. И сенките си да не остават на това, сенките ми стоят и не мърдат тук. Как да ги отпечатам, не знам. При мен е просто явно спиралата. Аз спиралата почти не я сложих. Между другото, виждаш ли? Аз сложих много малко спирала. О, мага, какво направи с очите си? Сложиха ли са? Да! Ето! Успях! Спиралата ще не се сложи тя, защото моята много бързо съхва. Това трябва да се спиралата да го правиш веднага. Да, това просто защото Да. аз не го сложих, това не го преценихме. Да, това ще трябва да засъхне. се тя с принципно човек съвсем малко, понеже тази спирала на Maybelline принципно много е така пигментирана и много продукт слага. И много се размазва с това. Ами принципно и това видяхме, че не работи, за съжаление. Не може да го пробвате с приятел, защото ще бъде много забавно. И както вече казахме, може би ще е по-добре, ако имахме по-кремообразни гримове. В такъв смисъл, че бъдат фондите на добре, сенките, нали, където по-трудно се отпечатаха. И като цяло, че не... Спиралата на последно място просто слагате. На мен въобще ми се отпечата спиралата. Христо не си натели лицето. Устата най-скоро. Имам фондите на окото. Така че да. Принципно, надявам се, че ви е било забавно също така, както и до нас. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Също така харесайте видеото и напишете по-долу коментарите дали вие бихте го опитали това нещо с ваш приятел.
Също така не забравяйте да споделите тези видеа с приятели. Ще се видим съвсем скоро! Чао, чао!